Visio Slim Care е антицелулитна програма, състояща се от гел с висока ефективност и уникална лента за измерване на нивото на целулитни образования. Вижте какви са вашите лични резултати със специалния целотермотест от комплекта. Чувствителна на топлина лента, която променя цвета си в зависимост от наличието на целулитни образования. Visio Slim Care съдържа мощна концентрация от естествени съставки. Патентованата съставка кафесилан стимулира разбиването и разпръскването на мазнините и намалява тяхното задържане. Укрепва и хидратира кожата. Кофеинът, гинко билобата и какаото засилват действието за премахване и разграждане на мазнините и стимулират циркулацията. Триактивната Body Complex формула действа за намаляване на целулитните образования и подобряват еластичността на кожата. Кажете с Богом на целулита и покажете красивата си кожа. Обадете се сега на телефон 02 437 2277 и поръчайте вашия съюзник за борба с целулита на достъпната цена от 34 лева и 90 стотинки. Получавате и контролна лента за измерване на прогреса подарък. За бързо, лесно и удобно пазаруване посетете и нашия уебсайт tvboutique.bg. Поръчайте сега!